понякога не можете да кажете на хората истината, трябва да ми я покажете, така че нека ви покажа. Затегнете коланите и седнете здраво, защото Хюстън имаме голям проблем. Има един голям проблем с синьото топче. Ще увелича екрана и ще ви покажа. Това са съставни изображения и създателите им не са били много добри с Photoshop, защото са използвали инструмента за клониране на Photoshop, за да копират облаците. Този облак е копия на този облак. Виждате ли образованията? Те са идентични. Еднакви образования. Тези точно тук, един до друг, един до друг. Този облак е точно същия като този. Еднакви облаци и там. Това се повтаря и от другата страна на света. Тук вече са станали наистина небрежни. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5. Цели 5 пъти са копирали едно и също образование. Две формации копия една на друга. Това тук е клоник на това там. Това сериозно ли е? Твърдят, че могат да направят снимка на Юпитер и Сатурн, две огромни масивни планети. Сега са се запътили към Плутон, но нямаме нито една легитимна снимка на Земята от космоса, която да не е обработена. Това е най-известната снимка на Земята, направена от астронавтите от лунната мисия на Аполо 17. Ще запазя изображението като ще се казва Apollo Moon 17. Ще го отворя в Photoshop и ако някой от вас смята, че се опитвам да ви мамя чрез тази техническа манипулация, повторете този опит сами и ще откриете абсолютно същото. Няма какво да крия тук. Това е на живо в ефир. Ще увелича Земята в Photoshop. Вижте Земята. Отидете на изображение и коригирайте контраста. Вдигам нивата нагоре. Какво е това? Защо около Земята се появява квадратна кутия? Снимка, за която се твърди, че е направена от учените на Луната и Аполо 17? Хората се чуят защо не вярвам на НАСА. Ето за това не им вярвам. Още един пример за фалшифициране на космоса от НАСА. Погледнете тук това предполагаемо изображение на Юпитер. Това не е нищо повече от CGI фалшификат. Предполагаемите полярни сияния, разбира се, на север. Нека да погледнем тук в официалния вебсайт на НАСА, където се казва, че Хъбъл е ловил ярки полярни сияния в атмосферата на Юпитер. Ето го проблема. Датата е 30 юни 2016 година. Гледайте това, още едно така наречено официално изображение на Юпитер, то от 2014 година. Виждате ли проблема тук? Погледнем по-близо тези две предполагаеми изображения на Юпитер, доставени от НАСА. Ето пак проблема. 2016 и 2014 година. Каква е разликата тук? Разликата е, че са добавили предполагаемите полярни сияния на север. Прилича на коледна елха. Не се занасите с мен. Обърнете внимание на това тук. Всички облаци са в една и съща точна позиция. Това изображение от 2016 година е малко по-тъмно, това от 2014 е малко по-светло. Ето ги още веднъж. Виждате ли как ни се подиграва НАСА? Само фалшификации. Това трябва да е шега. Това е абсолютно обида към всички, които имат глава на раменете си. And you can tell it's real because it looks so fake, honestly.